Дойде му времето на Клептуза, след толкова много години ще си подобрим инфраструктурата по кварталите, отиваме си да си подобрим инфраструктура на Клептуза. Клептуза си ни е важен, да, Клептуза е знаков, Клептуза е икона, Клептуза е предпочитано място и на велиградчани, предпочитано място и за гостите на Велинград. Вече имаме целеви средства, които са отделени за Клептуза, те ще бъдат насочени към изграждането на сградите на Клептуза и към подобряване на парковата среда и зона за отдих и за почивка. Подготвихме, сме го дали на АПИ, предпроектното проучване за разширяване на, ти му казвате дефиле, то не е дефиле, то се е направил проход, пътя второкласният 2-84 от Варвара до Велинград с около 6 км, 5 км и 800 метра да съм точен, на 6 отсечки да имаме разширяване с трета лента. Смятам, че е време ние да покажем, че можем да бъдем полезни и за държавата, в частност за региона, област Пазарджик. Искрено се надявам, че аз ще бъда вашия народен представител, който ще отстоява, защитава мотивирано сърцато и експертно проблемите на област Пазарджик, така че да намерим място на картата си в България и да бъдем регион, който ще докаже, че е важен за развитието на цялата ни държава. Това е моята мотивация да призова всеки един от вас да подкрепи партия ГЕРБ, в случай, че реши, че аз съм неговия кандидат, да подкрепи персонално мен, защото в годините съм се доказала като човек, който може да решава проблемите на хората отговорно и експертно. Аз се надявам, че ще победиме. Въпросът е да победиме така, че да може да направим правителство. Купуването и продаването на гласове е престъпление.